Здравейте хора, днес ще снимем клипче на Brawl Stars, как хваляме 24 стар дропа. Нека да започнем с голям акаунт, където имаме 4 стар дропа. Ще отворим 4 ангелски стар дропа. Плеер пинче. Здравейте. Хора, сега отиваме на малкия акаунт. Сега на малкия акаунт отиваме, хора. Ако се чуят някакви тъпи звуци, хора, да знаете, и тук до мене е брат ми и пуска един тъпи глупости. Абе, Гошо стига пускай неща, бе. О, и това е нещо, хора, в тази група, я да видим. Стар пауър на това на Коут. Гоше стига, бе. Тука, хора, брат, само някакви мементе пуска да проваля клипчето. Да, знаете. Брат ми Теодор се казва, много е тъп. Всъщност, аз забравих, хора, аз имам двама братя, Теодор и Георги. Много са тъпи двамата. Чао, хора. Шегувам се. Айде, чао.